Хора имаме нужда от помощ в една или друга ситуация. Има хора, които обаче живеят в обстановка, в икономическа ситуация, в квартали, в които бедността е ежедневие по начина, по който е различно за останалите. И тези хора, особено децата, които се раждат в бедност и в такива социално изолирани общности, имат особена нужда от подкрепа, за да могат да се развият, за да могат да бъдат пълноценни хора. Иначе това, което става е, че ако детето не получи достатъчно добра подкрепа, достатъчно много стимулация в тази най-ранна възраст, говорим за възрастта от 0 до 5. Това, което се случва е, че то не се научава да учи. Не се научава да изгражда умения и след това присъства в училище и дори да има присъствие до 12-ти клас, то не завършва знаещо и можещо. И съответно не успява да намери място в пазара на труда, не успява да намери място в по-големия социум и това икономически за държавата означава, че тя трябва да се погрижи социално за него. Става поредният човек, който има нужда от социални помощи. Джеймс Хекман, много хора вече говорят за него, през 2000-та година, това е преди 20 години, е получил Нобелова награда именно за изследванията си. Той е икономист и той казва, ако държавата е в икономическа криза, ако имате дефицит, инвестирайте в ранното детско развитие на децата от непривилегировани или такива изолирани бедни общности. Те са тези, които след това ще могат да завъртят икономиката и да имат възвръщаемост. Значи не само, че няма да тежат на социалната система, а обратно ще имат инвестиции. Доказва, че времето, най-важното време, което трябва да се инвестира, е периода от 0 до 5. Като най-важният, още по-важен от тях е периода от 0 до 3. Тогава, когато се структурира мозъка, тогава, когато мозъка се учи да учи, се учи да изгражда умения, когато се слагат основите на бъдещия човек. Аз лично срещам родителите тогава, когато майката е забременяла. Имаме такива групи, в които се събират бременни жени. Говорим си за здравето, за това как да се грижат за бременността, как да дадат възможно най-добър старт на детето. Защото развитието на човешкото същество започва от тогава. От момента на зачеването. Ще си потанцуваме, ще поспирим, ще се позабавляваме. Готови ли сме да започнем с разгряването? Да. Кажи да, мами. Както винаги знаете, майките помагате на децата. Спите заедно с тях. За тези 20 години съм виждала много различни хора. Виждала съм много майки, посветени на децата си, които искат да направят най-доброто за тях, които се борят за да ги кърмят, вярвайки, че кърменето е най-доброто, и които срещат трудности и имат нужда от подкрепа. Срещала съм майки, които никога не са говорили на бебетата си, защото мислят, че бебетата не разбират, когато им говориш. Срещала съм майки, които не успяват физически да се грижат за бебетата и те са в много тежко състояние, когато дойдат при нас и имат нужда от храна, къпане и медицинска грижа. Преди 4 години Мария Петкова от фондация Леле се обади и каза, че обявяват нова програма, за която, ако искаме, можем да кандидатстваме и да се впуснем в приключението, да опитаме да направим в България да работи една програма, която е разработвана в Англия, в Америка, която се нарича Сигурен старт. Тя е програма с универсален достъп, т.е. отворена е за всички. Обикновено е базирана някъде в общност. Идеята е, че трябва да подкрепи родителите от общността, които от една страна да се научат да подкрепят себе си, един друг, и от друга страна
Понякога могат, понякога не. Когато човек живее бедно и ограничено, всъщност му е по-трудно да инвестира в грижата на, за хората около себе си. И в същото време да създаде пространство, в което децата и родителите да могат да се развиват по най-добрия възможен начин. Да се стимулира ранното детско развитие. По улицата ти толкова много обичал своите белогубки, че започнал да пее една... Свободната игра е нещото, което е двигателя на развитието на малкото дете. Но това, което трябва да държим в главата си, е, че децата до около 3 годишна възраст имат нужда от партньор, от възрастен партньор в игрите си. Така че това, което се случва, е, че те, докато се събират, майките пият кафе, говорят си и подкрепят децата си, партнират им в това да започнат играта. След това има някакво време, в което влизат вътре, където нашите колеги, които са професионалисти, които работят с деца, подготвят различен тип занимания, игрови, разбира се, които целят да стимулират развитието. Децата, за да се развиват достатъчно добре, имат нужда от любов, първо. Децата растат и учат тогава, когато се чувстват добре. Децата учат и разбират тогава, когато се чувстват, както пише в литературата, когато са окъпани в любов. Ако това го няма, ако децата не се чувстват харесвани и обичани, нито на тази възраст, нито по-късно успяват да възприемат. За да учи мозъка, е необходимо тази система, лимбичната система да се активира, така че да създаде условия да се изграждат нови връзки. Не. Съответно, това се случва чрез музика, чрез играчки, чрез физически упражнения и чрез слушане на приказки, чрез визуални стимули, чрез разиграване на приказка. И децата учат участвайки. От друга страна, друга много важна част от развитието е храненето. Храненето всъщност е основата. Ако няма добро хранене, мозъка и цялото тяло страда, съответно и развитието страда. Това, което предлагаме в тази връзка е, че имаме програма, която се нарича Готви с мен. Малка група майки, защото помещението ни е малко и готвят заедно. Говорим си за полезни храни, идват с децата си, децата имат възможност да месят, да опитат да каквото е безопасно за тях и опитват нови храни. В началото, когато започнахме, като всяко нещо, всяко ново нещо, тръгна трудно. Хората бяха недоверчиви, чудеха за какво точно ще получат, идвайки тук, не бяха сигурни. Пък децата могат да си играят и вкъщи, в края на краищата, казват те, давам му таблета и то чудесно се занимава целия ден. И това е така, то се занимава целия ден. Драмата обаче с децата, които по цял ден изкарват на таблет, е, че всъщност не успяват да развият нито едно от тези умения, за които говорим. За годините, от когато работи програма Сигурен старт, са преминали над 120 семейства. Като част от тях се задържаха и са така доста редовни. Работата с деца, с толкова малки деца, е удовлетворяваща и там виждаш ефекта много бързо. Въпросът е, че дългосрочно, от гледна точка на държавата, ефектът ще дойде след 20 години. И това е трудността, да кажем, в ситуация на криза. Инвестирайте в тези деца, за да имаме шанс след 20 години да имаме една по-добра държава. При положение, че има много други трудности, с които управляващите трябва да се справят в този момент. Винаги има такива. Иска ни се да бъдем оптимисти. Иска ни се.